НАТО официално заплаши Китай. По отношение на отношенията на Китай с Запада и с членките на БРИКС, по отношение на това, че Китай се стреми да има добри отношения и с двете страни, ето какво каза Йенс Столтенберг. Пекин не може да има и двете, в някакъв момент, ако Китай не промени поведението си, съюзници трябва да го накарат да плати. Трябва да има последствия. Това са едни заплашителни думи от страна на НАТО към Китай, трябва да признаем. И в това видео ще коментирам както това изказване, така и цялостното отношение, което вижда НАТО, че Китай проявява към войната в Украина, както и някои неща, разбира се, по отношение на самата война. Преди да започна, искам да ви призова да се абонирате за канала, тъй като по този начин той ще достига до повече хора, ще се развива и следователно ще може да виждате още повече видеа като това. Сега, откъде идва това говорене, е важно да се каже. Ето и довода, който Столтенберг излага, за да каже подобно нещо. Китай е този, който дава възможност за производството на много от оръжията, които Китай използва. Това е нещо, което НАТО счита за основна причина за това, което върши Русия. Също така той казва, че по-точно призовава Китай да спре да подкрепя незаконната война на Русия. И тук сега излиза, разбира се, един контравъпрос, за който всички ще се досетите, разбира се. Ако Китай трябва да спре да помага на Русия, трябва ли Европейския съюз да спре да помага на Украина? Трябва ли НАТО да спре да помага на Украина? Защото ако едното правило важи, следва да важи и другото. И тогава, ако Украина остане сама срещу Русия, мисля, че разбирате в какви рамки би приключило всичко това. Китайците коментираха тези изказвания като злонамерени и предубедени. Поне този тип изказвания, конкретно за тези, ще видим какво ще е посланието на Китай, но китайците знаете как отправят своите послания, така някой път двустранно, много завуалирано, но определено става ясно така на голяма част от хората за какво я реча в техния отговор. Едно интересно изказване на Зеленски по темата се появи в мрежата. Той заявява, че не иска Китай, който има безгранично партньорство с Русия, да действа като посредник, но същевременно изразява надежда, че Пекин може да окаже по-голям натиск върху Москва за прекратяване на войната. Тоест и така, отново някакси много едностранчив поглед на нещата. Имайте предвид, че това, което говори Зеленски, разбира се, е едно аватарно говорене от страна на Запада. Мисля, че не са осъзнали или не желаят да осъзнаят реалностите, пред които са изправени западните държави, именно, че Китай вече не е онзи Китай от преди няколко десетилетия, който може да следва така определени реторики, които са зададени отвън. Честно казвам, отмина времето на това Китай да бъде оплашен с приказки. Това е което мога да кажа. Още повече, че там ядреният потенциал расте доста главоломно във всяко едно отношение. Знаете, че Китай е третата ядрена сила по брой на ядрени глави. Така че разбирате кой кого може да плаши, ако говорим за плашене. Разбира се, тук Столтенберг, въпреки че говори от името на военния съюз, той ще наблегне, разбира се, на това в някакъв момент, ако продължи да заплашва Китай, че става въпрос за санкции, защото знаете, че така действа Запада, така меката сила, която се опитва да наложи, която бе доста безуспешна по отношение на Русия. Разбира се, Китай има доста силни връзки в Европа, силно развити, най-вече разбира се, пристанищни връзки из цяла Европа, из Холандия, Франция, Гърция, така че това ще допринесе загуби за Китай. От една страна, разбира се, го приемаме, но разбира се и загуби за Европа. Защото все още Европа се ползва с евтини ресурси по отношение на работната ръка, евтино производство и едни определени санкции. Разбирате какво ще донесат след себе си на Европа. Видяхме какво стана по отношение на Русия с тези санкции, как се връщат като бумеранг, тъй като Европа се обвързала в зависимости и Русия също се обвързала в зависимости с Европа. Но Европа, за разлика от Русия, няма към кой друг да се обърне. Разбира се, остават Съединените щати, от който зависят доста, но ги дели цял океан, докато Русия има цяла Азия до себе си. Подобен вид говорене още повече раздалечава ЕС, НАТО и БРИКС. Поставят се още по-големи така предпоставки за определени конфликти. Държавите, които не са впечатлени от политиките на ЕС и НАТО, просто са тласкани в другата посока по този начин. Защото по този начин се проявява агресия,
защото в крайна сметка заплахата е вид агресия, а голяма част от държавите по света им е писнало да бъдат заплашвани и да им бъдат налагани определени риторики. В този ред на мисли сами разбирате, че голяма част от азиатските държави, голяма част от важните държави, чисто географски, ресурсно те, ще започнат да се оглеждат в БРИКС все повече и повече, разбира се тук. Има и изключения, защото когато говорим за Азия, Азия е много голяма и там има определени държави, които разбира се са силно привърженици по една или друга причина на Запада. Една такава държава е Филипините, която съм споменал много пъти. Умишлено не наблягам на държави като Южна Корея и Япония, защото там нещата са кристално ясни. Считам защо се намират в подобни тесни връзки с Запада. До държави като Филипините, държава като Йордания, която е в Близкия изток, те имат своите зависимости, предпочитания, както искате ги наречете, да бъдат с Запада, и те ще бъдат с Запада и те няма да влязат в БРИКС. Разбира се, там трябва да има генерални промени, за да се случи това нещо. По отношение на Филипините, така малко избягва в темата, но това касае пряко Китай. Пак казвам, в Филипините се изгражда невероятна морска мощ от Съединените щати, авиационна, така че ако има проблем по отношение на Тайван, имайте предвид Филипините. Малко или много ще бъде една така база, която да противодейства на китайското влияние в и около Тайван, въобще в Тихоокеанския регион, Южно-Тихоокеанския регион по-точно. По отношение на Украина и това говорене от Зеленски, което ви представих малко по-рано, че Китай не може да бъде посредник, но пък също време трябва да окаже натиск върху Русия, тук се получават едни, така да кажем, бих казал шизофренични желания от страна на Украина или от тези, които снасят на Зеленски това, което да каже. Ако приемем, че трябва Китай да се дистанцира и да не помага, както казва пък Столтенберг, същевременно трябва пък да окаже натиск върху Москва да приключи всичко това, някак си ще дойдат на дневен ред други въпроси. Разбира се, същото по отношение на Иран. И вече като говорим за две членки на БРИКС и то важни, това поставя под въпрос целия съюз. Тоест не може тази война в Украина да определи всичко, което се случва по света. Тази война в Украина, тя е важна за Европа. Това е нещо много важно, което трябва да наблегнем. Но извън Европа, тази война, да си говорим честно, няма същото значение нито за Китай, нито за Иран, нито за Бразилия. Те са участници във всичко това, не пряко, тъй като са в съюз с Русия, чрез БРИКС. Но Европа трябва да спре да има това разбиране. Тук не става въпрос само за Украина. Става въпрос за Европа, че тя има разбирането, че проблемите на Европа са проблеми на целия свят. А проблемите на света не са проблеми на Европа. Това е много плоско мислене, но това е концепцията, която се развива в Европа от столетия насам. Разбира се, това е най-вече заради силния колониализъм, проявен от западните държави. И това нещо остава като наследство, като начин на мислене, само че сега вече Великобритания не е това, което е била, Франция не е това, което е била, Германската империя я няма и тук за Испания въобще няма да говорим. Европа трябва да престане с този начин на мислене, защото това влияе върху Украина, опита за налагане на еднотипно мислене върху света, да накараме целия свят да види, че това тук е най-големия проблем, става последните 70 години. В Африка има безброй войни последните десетилетия, в Судан, който се раздели на Судан и на Южен Судан, големи граждански войни в Нигерия, Нигерия, която в момента е с невероятен потенциал да стане наистина една сила от съществено значение, между другото, съществено значение, тъй като там жизненият потенциал е страхотен. Това, че Украина е най-големият проблем, също така не може да го обясните на една Сомалия, която е най-бедната. Трудно ще го обясните на държавите от Близкия изток, които някои от тях са свикнали в живеене на война, откакто се помнят. Тъй като, знаете, Израел от кога воюва в Палестина. Така че това за войната в Европа, това е проблем на европейците. И ние трябва да си го разглеждаме като такъв, като най-голям, разбира се, няма спор, защото е за Европа, и да го разрешим, но това целене да се въвлече целия свят в него, сами разбирате, че носи така един оттенък на желание за апокалипсис от някои от страните, защото умишлено се въвличат страни в това нещо, защото в този конфликт
не само Европа помага на Украина. Да, всички казват как Русия е подпомагана от Иран, от Китай. Същевременно обаче, сами знаете, че Канада е така един много деен участник в това, което се случва в Украина, и помощите, които идват от Канада, са доста големи. Разбира се, няма как да не кажем Съединените щати, които организираха всичко това и заради което се стигна до тук. Така че Европа трябва да си реши собствения проблем по възможно най-добрия начин, без да ангажира всички останали. Благодаря ви, че ме слушахте. Това бе от мен. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала. Ако искате да ме подкрепите допълнително, мен и канала, може да го направите чрез Patreon или чрез членство в самия YouTube канал тук. Ще ви бъда много благодарен, тъй като така по този начин ще успявам да развивам канала все повече и повече. Благодаря ви още веднъж и до следващия път.